И здравейте хора! Ще забравих да кажа здравейте хора, ама както и да е. Днеска имаме само малко междучасие, така че трябва да импровизираме малко. Също така почти забравих пак селото така, макар че 3 часа остана за това. Добре, мисля 3 часа. Шегувам се, направо отиваме да атакуваме. Очевидно. И забравих да включа звука. Ето така е по-добре. Добре, този да го атакувам или искам да го атакувам. Високо ниво въздушна атака, така че няма да го атакувам. Може да имам дракони, обаче дори истински дракон. Има някои слабости. Май. Как и да е. Още търсим село. Добре, като намеря село, ще продължим всъщност. Точно когато го сложих клипчето на пауза, намерихме перфектното село. 14 куби, майко мила. Обаче има доста злато. Така че защо не? Много искам да го атакувам. Да рискуваме ли? Я първо всъщност да видим къде е противовъздушната атака. Дори имат две от тук и това изгледа, че всичко така, че... Супер! Сега просто гледайте, докато аз се чуя какво да правя. Нямаше ме за една минута, не дори. Мачо 30 секунди ме нямаше. И вече... Брей. Дори не осъзнах, че той е в първата бронзова лига. Както и да е. Минахме една атака. Сега ще спестяваме за нова. Най-много обаче искам пека. Както и да тренираме още дракони. Да направим още отвари. Добре, също както виждате, няма още място за еликсир. Имаме всички еликсир. Напълно всички еликсир. Честно казано, сега, ако исках, бих могъл да подстроя всичките неща и да почна апгрейд до ниво 8. Но знаете моето обещание. Дето ми се ще да бях го казал за ниво 8, не за ниво 7. Това ще викам едно от тези да построим. Викам да построим и да можеш да минат 3 часа, да минат и да е готово. Както и да направиш, ще построим и това. Мортара. Сега трябва да чакаме 3 часа, а пък за Dark Barracks са 3 часа и 30 минути. Ще е готов. Странно как да си помислиш, че вече играл съм тази игра за една седмица май вече. И стигнах от ниво 4 до ниво 7 за една седмица. Не само той, похарчих повече от 18 милиона злато вече, сигурно. Не знам колко съм похарчил. Сигурно, ремайч най-много 5 милиона злато май. Или пък 6, не знам. Колко и да е, златото е много. Като са готови днес другите неща, викам да апгрейднем мортара.
Съжалението, това ще бъде по-кратък клип и ще бъде единственият дет, ще го правим за сега. Спокойно ще направим още един след 11 часа, може би. Шегувам се, бе. Ще направим още един клип след 3 часа и 29 минути. Или пък не го продължим след толкова време. Тогава ще го продължим. Ами добре, както виждате тук. Трябваше да чакаме много време, ама не пълните часа, ама не всичките, ама не цели 3 часа. Трябваше да чакаме 2 часа. Сега, с нашите 26 часа, да го довършим това. Супер, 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 супер! Да! Добре, както и да е. Ами първо трябва да използваме тази армия. Ой, това почти е завършено и ми трябват 17 джема. Сериозно? Да го бях завършил това направо. Добре, също така да почнем да строим нещо друго също така. Добре, да го сложим и тук. Добре. Ами когато се става... Ами викам... Мач това... Знаете какво, ще се върна след малко. Не, направо още сега ще атакуваме. Атака. Нямате ли час? Добре, той цял матч ще го атакувам всъщност. Като се замисли човек, необяснимо лесно. Ще атакуваме от ей тука. Трима ей тука. И другите ей тука. Добре, какво друго може да унищим с тези останалите отвари? Може да унищожим ето то... Кое? То дори няма нищо за унищожение. Добре, тая кула много ме дразни. И колко малко остана. Ей, супер. Добре, изгубихме... Един дракон сме изгубили. То се вижда, ама както и да е. О, 22 купи. Дори не го забелязах, че е така добре. И два дракона най-накрая си намериха ума и почват да атакуват таунхола. Знаете ли, ако ще добавят нов войник, трябва да го направят такъв. Автоматично да върви право към таунхола. Ами той иначе има такива машини, ако знаете. Той. Wall Wrecker се нарича. Дето атакува точно тези неща. Добре, също така. Хограйдери. Изгубихме толкова много черни еликсир. Не сме изгубили толкова много. Супер. Както ли да тренираме още няколко хограйдера. 1, 2, 3, 4. Супер. Всичко друго дракони. Готово. 2 дракона и 20 хограйдера. В майко мила, вместо да строим той, трябваше да апгрейднем. Ето нищо, той без той. Нямаме достатъчно еликсир. Добре, 4 дни, 21 часа до началото на кланови войни. Добре. Какво сега може да се прави? Нищо май. Тук май ще свърши клипа. Имаме пълно злато и ако имахме... Искам да бях имал 16 джема, че да си похарча всичкото злато на страни. Както и да е. Абонирайте се и лайк.